В рубриката 5 минути извън новините ще ви срещнем с 6-годишната Елизабет Тамбарцумян. Детето чудо притежава рядката дарба да свири и пее по слух. За по-малко от половин година завладява музикалните сцени с гласа си, печели десетки награди и споделя: няма по-хубаво чувство от всяко нейно качване на голямата сцена. С нея ни среща Варсен Такворян. Аз съм Елизабет Тамбарцумян от град Пловдив. Аз обичам да се занимавам с пеене и свирене. Ще покоравам сцени и ще пея от сърце. И много ще свира, както сега. Аз съм гледала големите певици и аз съм искала да стана като тях от малка. Като кой искаш да станеш най-много? Като Лилия Иванова. Цялата история гледайте тази вечер веднага след централната емисия.